Днес се организира от двете фирми, представителите на Пеленк в България. Те са Римекс и представителя на Кубота. Организират тук една демонстрация, в която искат да покажат как комбайна бере грозде и една прескачка на Кубота, както и да се видят двата трактора, които ние закупихме по програма от Кубота. И това е мероприятието, което цели, да покаже на събралите с тук колеги агрономи, собственици на винарски изби, да им покажем как работят тези машини. Това е прикачен гроздокомбайн на френската компания Пеленк. Машината е предназначена за средно големи стопанства. Да кажем, от порядъка от 200 до към 700-800 декара. И с среден клас на оборудване по отношение на прибирането на гроздето и с най-високия клас на оборудване по отношение на управлението на машината. Тази година участвахме по една програма и във връзка с нея успяхме да закупим един комбайн Пеленк и ни трябваха малко по-мощни машини на Кубота. И затова купихме два трактора Кубота, които са еднакви и са около 100 коня. Те могат спокойно да текат този комбайн Пеленк. Акумулаторната гама инструменти на марката Пеленк разработват се от 20 и повече години. Това са най-новите ножици за лозари и овощари с активна защита, дълъг експлоатационен срок преди поддръжка и литиево-ионни батерии на колан, които могат да дадат автономност до 12 часа нон-стоп работа. Също един уникален инструмент, акумулаторна мотика, която е за млади насъждения, за поддръжка, откопаване, аериране, с вградена батерия на самия инструмент. Влагозащитени са инструментите и прахозащитени. Ciao.